Света Петка българска. Коя е тя и с какво е свързана вярата ни в Света Петка? Култът към Света Петка е много стар култ, който някога е бил към земята майка. Българите винаги се вярват в силата на земята си и много обреди са изпълнявани във връзка с силата на земята. Когато по нашите земи вече идва християнството, култа към земята и по-специално това, което се прави на Света Петка, се прехвърля към тази светица, защото тя до голяма степен подсказва точно към такива обредни действия, към този култ. Това е стария обред Стопан. Сега, първо искам да кажа, че това, с което аз се занимавам и това, което всъщност съм открила, е, че в нашия фолклор празниците имат 3 нива. Едното ниво, най-горното, най-видимото, е православно-християнския празник. Много в България хора вече твърдят, че са християни, но повярвайте ми, никак не са наясно с това. Да. Но това е най-видимото ниво. След това идват фолклорните празници, които са един доста пъстър килим, един доста пъстър букет в различни краища на България. Какво точно и как се празнува. И третото ниво вече са таинствата, които се намират доста трудно, много малко от тях са запазени, но за моя радост мога да кажа, че продължават да съществуват. При Света Петка има точно тези 3 нива. С християнския празник аз няма да занимавам аудиторията, друг би трябвало да го прави. Фолклорният ни празник носи името Божи дух или Кокоша църква, защото на Света Петка се коли черна кокошка, тъй като се вярва от много отдавна, че тя олицетворява злите демонски сили и заради това умилостивява смъртта, когато се коли. А защо Божи дух? Божи дух, защото според старата ни вяра всеки род и всеки дом има домашен дух покровител, а самата Петка е Божи дух покровител на всички домашни духове. Стопанин на всички стопани, затова тя е Божи дух. Да, тук искам да те попитам също и за това, което си споменала в статията, която си публикувала във Фейсбук. Казваш, че Божи дух е един, в който душата си поема дъх. Да кажем няколко думи за това, да. Да, това е защото в този момент българите вярват, че душата е на предела. Това е момента, в който свършва кърската работа и момента, в който се тръгва към зимата. Това е момента, в който човек поприсяда на прага, на предела, за да си поеме дъх. Тогава и очите си извръщат вече от земята към обичта, се казва, защото тогава човек започва да има време да си търси душата, другата, втората душа, сродната душа. Тогава започват взглядите, започват сватбите. Тогава хората се заемат със собствената си душа. Заради това душата си поема дъх на Света Петка. За самото таинство, за самия обред Стопан, какво представлява, какво се прави? Сега за самия обред. Първо, това е едно от таинствата, едно от обредните наричания, в които наистина се почита рода. Какво значи това? Че всеки добросторници се наричат участниците в обредно наричане. Всеки добросторник трябва да си спомни и да спомене стопанина на рода си. А кой всъщност може да бъде стопанин на рода? Обикновено това е починал човек. Тук за всички домашни. Човек на почет. Човек отчувал много деца. Дигнал къщи. Добил и умножил земята си. Човек юначен. Или някой, който е бил книжник. Или който е бил свещеник. Най-вече дал живота си за България. Може да бъде и жив човек, разбира се. Може, но това е стопана. Това е толкова силна родова личност, че придобива Божия сила, казват, на покровител на рода. На Света Петка, на въпросния обред, тогава този човек се споменава. Това няма нищо общо с неговото викане. Не се вика, ама се отдава почет и уважение. Разказва се за него. След това в негова памет се нарича за дома и вече за конкретно всеки добросторник нарича своята сила. Много искам да разберат хората, че българин винаги е вярвал, че силата му и здравето му идват от корена му. Заради това на Петков ден се нарича за дългопаметност. Много е важно хората да помнят рода и кръвта и историята на рода си, защото в земята, която душата му е избрала, се намира силата му. Затова това е родово таинство. Освен това искам да кажа, че това таинство се нарича прогледно. Защо? Прогледно е таинството, защото Петка
отговаря за проглеждането на утробата, очите и душата. Тоест, наричат се жени, които не могат да имат деца, и жени и мъже, които не могат да имат деца. Наричат се хора, които имат проблеми с очите, заради това светицата често се изобразява с очи в ръцете. И се нарича за проглеждане на душата. Тоест, какъв е пътя душата ти да се отвори към светлото, към това да стане радостна душа, да бъдеш споделен, щастлив и здрав човек. И това винаги е свързано с корена при българите. Това го правим на таинството, всеки си го пожелава или си го нарича? Между пожелаване, молитва и наричане има една много простичка разлика. Всеки нарича. Наричането има силата на положен камък. Казана дума хвърлен камък. Да. Заради това на наричане не се моли и не се пожелава, а всеки според коража да изрече истината, разбира се, нарича собствените си бъднини с абсолютната увереност, че цялото сбъдване зависи от него. Че в собствените му ръце. Личният му път е в собствените му ръце. Затова е наричане. Освен това, меси се прогледен хляб, участва в този обред? Казва, винаги се меси хляб, почти винаги, на обредно наричане. Думите се полагат в хляба. Хляба винаги е символ много сериозен, защото никой не е по-голям от хляба и никой не може да излъже хляба. В случая хляба е много сериозен символ на земята, която ни храни. Заради това се нарича прогледен хляб, защото е прогледно таинство. Да? Задължително ли се прави от най-възрастната жена? Жена ли трябва да бъде? Да кажем и това. Да. Знаеш ли, там където аз съм го виждала, това е Мелнишкия край. Там се прави от жената, казва се жената най-близо до слънцето. Жената най-близо до слънцето е най-възрастната жена. Жената, която осъзнато е тръгнала към смъртта. Има краища в България, където това таинство се прави на мъжка риза. Да. От мъжа най-близо до слънцето. Много е различно в различни краища на България и много е пъстра чергата наистина и аз много харесвам това, признавам си. Винаги се съобразявам с това, където и да ходя. Това е нещо много ценно. Няма правила. Няма. Много е хубаво, че има една основа, задължително, но ги няма тези правила и тези догми. Такова нещо в старото ни знание и философия няма. Българите имат една единствена философия, следва и само собствения си дъх. Да? И аз много харесвам това и много се гордея да съм част от този път. Следва и само собствения си дъх, значи едно много просто нещо. Не бъди последовател. Означава, че само душата ти знае кой път е верния. И тъй като душата ти е изтъкана от дъхът на Бога, единствено душата ти знае кой път е добър за тебе и кое е това, което би ти донесло радост. Това означава. Колко човека могат да участват в един такъв обред? Казваш, че няма правила и все пак ти правиш такива обреди, но тъй като едни неща биват речени много лично, освен това всяка приказка за стопанина трябва да бъде речена и разказана. Все пак има една граница на сълзите също, които могат да бъдат изплакани, защото днес хората образуват една обща душа, едно общо цяло. По време на обреда? Да. Те попиват собствените си сълзи, собствената си обич и почет към стопаните си един на друг, така че не могат да присъстват повече от 12-13 души. Не повече от това число. Е много, много лично преживяване. Какво може да направи човек, който не участва в такъв обред? Как да нарече своите бъднини, да покаже своето уважение към стопана на своя род, към корените си? Да, винаги казвам, знаеш ли, че никак не е нужно хората да се събират, пък някой да ги води и да им обяснява какво е правилно или не да бъде сторено. Българин винаги е бил сам воин и винаги е можел да намери в сърцето си това, което е най-правилно за него. И на Петков ден, например, всеки би могъл да отиде на родова земя. Ако няма такава, да излезе просто след природата, извън града, да положи ръце на земята и просто да свърже душата си с земята българска. Това е мястото, където собствената му душа е избрала да се роди и да й поприказва малко. Да й изпрати много обич и да помоли за собствената си сила, да нарече, а не да помоли собствената си сила, защото в земята е силата му. И наистина може всеки да го направи това. Аз имам едно място в Добруджа, където е житницата на България, и огромни нивя.
Съветвам всеки, който се прехласва по енергийни места, просто да отиде там и да чуе земята. Така че всеки може да отиде на такова место и просто да отдаде почет на корена си и на рода си. А следващите два празника, които ти също много почиташ след Петков ден, Злата Мъгленска и Иван Рилски, техните дни, какво можем да кажем за тях? Смея да твърдя, че така припознавам Злата като моя светица. За мен това е много, много силен символ. Злата Мъгленска се чества на 18 октомври, Иван Рилски на 19. Много кратичко. Има ли време да Имаме време, за Злата Мъгленска, нейната история, Злата Мъгленска е реално съществуваща личност в нашата история. Живела е в село Мъглен, била е много мъничка, много красива. Когато един турчин се влюбва в нея, отвлича от родното й село и я затваря в една джамия. И започват един месец да оговарят ханъми с дарове, какво ще получи, ако се откаже от вярата си и се оженя за този турчин. Злата е отвлечена от един празник с българската си носия. Не хапва нищо един месец в джамията, не приема никакви дарове. Накрая турчина побеснява и изкарва навън, обесва я на едно дърво. И след това я разчленяват заедно с носията и като разхвърлят в много краища на България късове от тялото и с българската носия, за да разберат българите, че вярата им по такъв начин ще бъде разпръсната. На времето, като четох тази история, ми се обърна сърцето, много кратко я разказвам. Задавала съм си въпроса какво се е случвало в душата и вярата на едно дете, за да не се откаже от тях за нищо на света, от земята си и от вярата. За мен това е голям празник, голям ден. Винаги споменавам Злата и на Петка Българска. Винаги. Свети Иван Рилски? Ти казваш, че това са тримата светци или... Да. Свети Иван Рилски е покровител на българите. Много мога да говоря за исихазма, не му е сега времето. Октомври е един много силен месец за българите, защото това са тримата български светци. Български наистина говоря. Защото в нашето православие има много гръцки светци. Петка, Злата и Иван Рилски са тримата български светци, които трябва да бъдат почетени. И на финала какво ще пожелаш на нашите слушатели? Предстоят тези три празника. Да, ще пожелая никога да не забравя народ, родина, защото в тях ни е силата. Ако България, ако българите се сетят и почетат своите родове и своята родина, всичко ще е наред. Просто сами ще викнат силата си от земята. Това е, в което аз вярвам и го пожелавам на всички. Работи. Благодаря ти. И аз ти благодаря.